Volkswagen Polo 1 и 2 бензин. Изключително стегнат автомобил. Оригинално челно стъкло. Се вижда. В линия автомобила 4 еднакви хубави гуми. Bridgestone. Човекът е имал пари. Както е пристигнал, не е мит, нито отвън, нито отвътре е чистен. Два ключа. Сгъваемите. Двигателя мърка. Работи уникално. Пайнер. С поставка за смартфон. Седи по дължина. С Bluetooth разговори. Салона не е скъсан. Здрав е. Ево стъкла. Работят. Климатика веднага започва да духа студено. Ледено студено. Работи уникално. Не е пушено. Ръчната работи. Не е надрансван. Воланът е в много добро състояние за километрите си. Не е скъсан, не е изяден и на дупки. Тавана е в добро състояние. Тук има дръскотина. Чудесен градски автомобил. Фейса. Багажника е чист. Оригинални тасове. Мигачи в огледалата. Поставката за чаши работи, което също е голяма рядкост за Volkswagen и за Audi. Isofix има. Съединителят отделя точно където трябва. Сервизни документи има. Който желая може да се разглежда. Стегната, няма никакви хълбини по ходовата част и волана. Оригинални фарове, който разбира. Знае как да се ги разпознава. Няма удари, не е блъскано отпред. От никъде. Не пуши. Не духа през пръчката за маслото, както правят повечето Volkswagen. Двигателят работи много добре. Осветлението свети. Всичко работи, дори и това мапата шофьора. Охлади цялото купе за секунди.
фокусира се много добре. Не свети чек, не свети никакви грешки по таблото.